Събудих се тази сутрин и 60 000 долара бяха откраднати от моят MetaMask акаунт. Когато прочета такива постове и настръхвам, буквално си отварям собственият такова Ledger Live апликация, отварям си там MetaMask акаунта да проверя всичко там ли. Страшно ми е, когато прочета такива неща. Просто ми е страшно. Какво е станало? Събуди се тази сутрин и намерих MetaMask портфела ми изпразнен. С нощи посред нощ някой е изтеглил 22 етериума, които днеска струват 60 000 долара. Общо взето всичките ми спестявания. В момента съм на 27 години и възнамерявах да закупя малък апартамент, в който да живея. Това е неговия wallet адрес. В крайна сметка се оказа, че парите са попаднали някакъв екшендж, който се нарича Fixed Vault. И можеш да провериш трансферите за депозита. Ето тук е трансфера. Около 4 дена свалих един софтуер, една апликация, която се нарича Limit Swap, за да закупя един нов токен в момента, в който бива листнат. Нали, жажда за бързи пари, пак ще купуваме шиткоини, нови, току-що, листнати, горещи, току-що излязли от фурната, изпечени току-що с златен загар, 100x муншот, 100x муншот. Аз ви говоря, че Ethereum струва 200 000 долара след 4 години. Аз ви говоря, че днес с 5 000 лева може да си купите един апартамент и да си получите апартамент след 4 години, но ние това не ни стига. Ние искаме 100x return днес, днес този месец, сега искам парите. Тази компания се държи от някакъв човек, който има псевдонима CryptoGnome. Неговият трейдинг софтуер изисква да вкараш private key-а, ключа си, за да може тази апликация да извършва трейдовете. Това като го прочетах и вече ми стана ясна работа. Много пъти съм казал доброто крипто, ще гледам на всеки две седмици отново да го споменавам, защото знам, че има нови хора, знам, че не са гледали старите предавания и заради това трябва да се повтаря. Никога, абсолютно никога не си давайте private key-а на случайни апликации, на случайни сайтове. Ако си въведете private key-а, което са 12 или 24 думи или стринга там от букви и цифри и го сложите някъде в някой сайт или в апликация, която току-що сте свалили от Android App Store или от Apple Store, в момента в който си въведете key-а, вие гласувате доверие на тази апликация или на този сайт, че няма да ви откраднат парите. Защото в момента, в който си въведете кия, вече има пълен достъп до криптото. Абсолютно пълен достъп до криптото ви. И когато свалите една такава апликация, ако не сте 100% сигурни, защо поемате риска? Това, което много пъти казваме, Ledger, линка е долу в описанието на този стрим и на всички други стримове. Ledger устройството си купувате, то ви генерира private key-а, дава ви го на екранчето на флашката, записвате ги на лист хартия, листа хартия не може да бъде хакнат, пазите го като учите си този лист хартия, правите още 2-3 копия, скъсвате копието на 2-3 парчета, давате по едно парче на доверени хора, на родители, на не знам си какво, по този начин да са разделени парчета, за да няма никой достъп до криптото ви, но също време, ако ги потърсите тия хора, да можете да съберете частите от листа хартия, за да си съедините отново думите. И след което по този начин не може да бъде хакнати, Ledger устройството не може да бъде хакнато и никога повече не си въвеждате private key-а никъде другаде, освен в Ledger устройството. Та това, което е станало, че той е попитал в Telegram групата, забележи, питаме в Telegram групите. Аз заради това не съм в нито една Telegram група не съм. Не да нямам Telegram, не да не съм влизал. Пълно е, но в пъти по-малко е полезността според мен на тези Telegram групи, отколкото валюто, смисъл, шанса за скам, отколкото шанса за някакво валю да вземете от тия Telegram групи. И веднага редица хора му казали, да бе, няма проблем бе, слагай private key-а спокойно.
То просто има нужда апликацията от твоя Private Keys да прави трейдовете. Тя апликацията стои на твоя компютър, така че въобще не се притесняй. Той Private Key никога няма да стигне до някой друг. The developers would never have access to the key. Как може да си сигурен в това? Ако апликацията не е open source, ако не си отворил кода и да провериш и сам да компайлнеш програмата или да провериш с хаша дали съвпада компайла с това, което би трябвало от source кода, по никакъв начин не можеш да си сигурен. По никакъв начин. Доверяваш се. Аз лично такова ми е портфолиото, че на никого нямам доверие. На никого нямам доверие. Та не е въпрос до хващане на вируси или не знам с какво. До инсталиране на апликация си слагате private key вътре. Някакъв ужас.